реално, каква е причините, да кажем, има ли хора, които идват при теб и вярват в това, че те ще спечелят? Тоест, те очакват, че ще спечелят много пари от това, че те играят. Сега да уточним, че всички хазартни игри са направени така, че да има и печалба. Факт. Голяма част от хората, които идват при мен и вярват, че могат да продължат да играят контролирано или да спечелят нещо, те са печелили някъде назад и то не малки суми. Има хора, които са печелили по 500 хиляди. Нали? Тоест, те имат една такава опитност на печалбата. Въпросът е, че от един момент нататък печалбата не е нещо, което те преследват и търсят. Да, чисто на съзнателно ниво, нашето съзнание е най-малкото за да си обясни защо един мъж, да кажем, зрял над 18 години с професия започва да играе детска игра, защото както и да погледнем хазарта, всяка една от игрите, изваждайки парите, детска игра. И всъщност нашето съзнание, за да може да асимилира тази информация, то го представя, аз го правя заради парите. Така че, как да кажа, причината отдолу стои като сякаш са пари и сякаш човека преследва печалбата, но всъщност това никога не е така. И да, голяма част от хората идват с идеята, че в един момент ще спечелят. И истината е, че наистина игралните зали, казината, онлайн игрите дават, те така е направен механизма, че да дава. Въпросът е, че човека не изважда парите, които му се дават. На него не са му достатъчни, просто не заради сумата или заради алчността, а заради едни други неща, които се задействат изцяло и в тялото, и в психиката, защото колкото по-дълго време продължи играта, толкова по-дълго човек не е съзнателно тук и сега и може да се изключи от всичко, което го заобикаля и всички проблеми, които са създали около него, дори независимо дали те са свързани с хазарта или не. Може да има проблеми вкъщи, може да детенца да е болно, може някой близък да има проблем, може някой да е починал. Това колкото по-дълго продължи играта, толкова по-дълго той няма да мисли за това нещо.